Здравейте! Формулата на властта. Продължаваме да търсим отговорите на този сложен, на този етап въпрос. Очакваме всеки момент в Народното събрание да продължи заседанието. Знаете, вчера то не завърши, както обичайно, с удрянето на парламентарния звънец, с обяснението, че до момента, до който не се избере председател на парламента, този звънец няма да бъде ударен. Дали това е юридическа главоблъсканица? Това ще кажат и юристите, някои от които сме поканили тук в студиото, за да разсъждаваме над въпроса възможно ли е да бъде избран председател на ротационен принцип. В противоречие ли е това с основния закон или напротив? Възможно е да се намери юридическа формула, с която на всеки два месеца Народното събрание да освобождава един от председателите и след това да избира друг. Възможно ли е в някакъв момент този избор да бъде стопиран от други по-важни теми, които се случват в Народното събрание? Виждате, уважаеми зрители, пленарната зала започва да се пълни с народни представители, които обаче на този етап нямат нито обявен дневен ред, нито закони, по които да работят. Знаем, най-основното е избирането на председател. В момента председателстващ на парламента е най-възрастният народен представител. Това е Вежди Рашидов. Към него многократно бяха отправени въпроси дали би могъл да продължи да заема този пост и като официално избран председател на парламента. Той отклонява на този етап тези въпроси и казва, че е дал това, което е можел да даде в предишното народно събрание. Сега задачата му е да председателства до момента, до който не бъде избран редовен председател на парламента. До момента има две кандидатури за председател на Народното събрание. Това е на Росен Желязков и на Петър Петров от Възраждане. Росен Желязков е едно от приемливите предложения за мнозинството, ако можем така да кажем, защото Продължаваме промяната Демократична България предлага кандидатура от тяхна страна, която да се ротира с тази на ГЕРБ. Дали това ще се случи, ще разберем може би в днешния ден. Вчера, малко след края на заседанието, имаше разговори между лидерите на двете формации, между водещи депутати от двете формации, първата и втората, на която беше обсъждан точно този въпрос. Дали е възможно да се случи тази ротация и още нещо, по какъв дневен ред да вървят законодателните инициативи, законодателните решения. Изглежда има някакво разбирателство, дали това е, появиха се въпроси, дали това не е моста, който може да се изгради между двете формации и дали това не е пътя, по който ще се върви пък към някаква устойчива конструкция за кабинет. Всичко това на този етап обаче са повече въпроси. Отговорите все още категорично не са давани от нито един от лидерите на двете формации. Смяна на коментаторите тук в студиото. Антони Тодоров, политолог, преподавател в Нови български университет. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, добро утро. Добре дошъл. Борислав Цеков, експерт по конституционни системи, е другият ни гост. И Росен Стоянов, специалист по комуникация, преподавател също в Нови български университет. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Тупик ли се намираме? Политически тупик ли се намираме, господин Тодоров? Бих попитал, ама това новина ли? Гледайки историята от последните месеци и години, имаме, разбира се, затруднения, имаме, то е видимо. Дали можем да излезем обаче от него? Това е въпроса. И каква ще бъде цената, ако решим да излезем? Два въпроса, които трябва да се дискутират сериозно. Защото не може да се каже от една страна, трябва да намерим решение независимо от цената, защото тази цена може да се окаже такава, че решението да се окаже лошо. И от друга страна,
Трябва ли да намерим решение? Да, трябва да има някакво решение. Но разбира се, ние ще продължим да коментираме цялата тази ситуация. Отговорите очакваме от пленарната зала на част от тези въпроси, които вие поставихте. Другите са в ръцете на избирателите. Възможна ли е ротацията, господин Цеков, на най-високото място, на председателското място в парламента и правната комисия също така? Вижте, това е една екзотична идея. В националните парламенти в Европа тя няма приложение никъде и това започна не е случайно. Започна заседанието. Ще продължим след малко с тези въпроси. На парламента, колеги, питам втори път. Няма други номинации. Ако няма други номинации, колеги, ще продължим заседанието в сряда от 10 часа. При тази патова ситуация не виждам друго какво да направим. Тъкмо ще имаме повече време за размисъл. Само да поздравя господин Петков. Хубаво говорихте, господин Петков, но предишният парламент не е никакви закони, не са приети, а 53. Благодаря. Изненадващо решение. Кратко заседание, буквално от 10 секунди, пак без удряне на звънеца. Господин Стоянов, как разчитате този сигнал, който идва от пленарната зала? Така както видяхме заедно с вас и вашите зрители, никой не се противопостави на това бързо решение на председателстващия, което води след себе си 100% извод, че е договорен. Без изходица не бих казал, но бих казал... Така, не могат повече от това, което виждаме да правят. Поне към настоящия момент. Това време, което се дава за разговори, преговори, и то точно в този момент, на Страстната седмица, реферира и към решението да се започне целият този процес в Страстната седмица. Нещо, срещу което бих лично, в лично качество, емоционално, като гражданин на републиката и като един консервативен човек, възроптал. Нямаше абсолютно никаква причина първият ден на това Народно събрание да бъде тази седмица. Както видяхте, никакъв резултат не произтече от всичко това. Малко политиканстване и един лош вкус у всички нас, като хора, които все пак очакваха нещо. Продължаваме, защото беше много кратка репликата на господин Кирил Петков и дори не успяхме да чуем едно завършено изречение. Господин Цеков, понеже вас прекъснах с началото на това много кратко заседание, аз за първи път виждам такова в историята, стигнахме до там конституционно възможна ли е тази ротация, тези идеи, които... Как ще оцените тази ситуация? Отново да чуем Бойко Борисов. Нормална ситуация. Нормална ситуация. Мално ли е един нов парламент пак да няма председател и да се отлага с дните? Напротив, парламента ще има председател. Нормален ход, част от процедурата, върви си заседанието, докато политическите партии седнат в диалог с разум и отговорност, да сформират мнозинство, което да излъчи редовен кабинет, от което надяваме се и ние да бъдем част. Благодаря ви. Вие до сега получили сте покана за разговори от първите две си? Господин Цеков, до кога може да продължи това заседание въобще? Без вънец, колко дълго време? Такъв тип парламентарна практика на спиране на часовника и характерна, имало е през годините и в нашата парламентарна традиция, може да продължи, образно казано, колкото трябва. Но не бива да се прекалява. И това, което в случая мен ме смущава от вижданото през последните часове и вчера... До кога ще продължи? Всъщност неформално той продължава. Да. И започваме разговори по законопроектите, които са ни от ключова значимост. Начало с правосъдната реформа. И го казвам начало, защото тя е от основополагаща важност за цялата държава. За нас е изключително важно не просто да си изберем председател на парламента, а да си изберем председател на парламента, който ще работи по приоритетите, които ние смятаме важни за България. И се надяваме
и колегите от първата сила да са съгласни с нас, че правосъдната реформа, която гарантира, че законите работят еднакво за всички и нямаме безнаказана прокуратура, ще бъдат приоритет в първия кръг от предложената ротация на председателството. А с кого? Да, само с ГЕРБ, СДС и другите. Доколкото знам, разговорите ще са с ГЕРБ на първо време, защото това е основното мнозинство, което ще избере председател, ако ротационната схема се приеме в крайна сметка. Ако не се приеме? Ако не се приеме, ГЕРБ, точно както в миналия парламент, могат да си изберат хартиен председател и да продължат нататък. Колко време според вас ще продължат тези преговори? Просто за да сме наясно кога ще стартира втория ден на Народното събрание. Предполагам, че великденските празници всъщност ще са много интензивни за всички колеги, които работят по тези законопроекти. А само спомена бюджетна и правна група, които ще работят по двете отделни теми. Така ли остават нещата или ще включите и други теми в двустранните ви разговори? Това е решено до момента. Само това? Да. А паралелно с законодателните приоритети и възможност за съставяне на правителство обсъждали се на тези? Нищо такова не се обсъжда. Говорим само и единствено за избор на председател и програма от законопроекти за първите седмици на новия парламент. Благодаря. Благодарим. Ротацията очевидно е заложник на всички останали решения, господин Цеков. Понеже ви прекъснах, довършете за това. Ето точно това, което чухме от господин Лорер, е нещото, което ме смущава от конституционна гледна точка. Оставаме парламента на трупчета и изнасяме процеса в някакви междупартийни работни групи. Изнасяме го от парламента, не като сграда, а като процес. Тези хора се държат все едно в момента учредяваме държавата. Беше нормално в годините на Великото народно събрание и предхождащите го етапи, национална кръгла маса, контактни групи и така нататък. Но сега ние сме държава с вече 30 годишна конституционна система, практика, установени традиции и решенията трябва да се вземат в институциите. Ето сега тези разговори за законодателна програма, приоритети, които в случая са двупартийни или междукоалиционни, тяхното място е в постоянните комисии на парламента, в председателския съвет на парламента. Нека да изберат председател, да се структурира парламента и да започнат да работят. Това не е изглежда парламентаризъм. Изглежда обаче всички останали партии, освен първата и втората, са съгласни с укор е към всички. Моя укор е към всички, без никакво изключение. Искам да кажа, че от това, което чухме и от Корнелия Нинова, и от Мустафа Карадая, като че ли всички партии са така съгласни този процес да протече така, господин Тодоров, как виждате вие? Добре, можем ли да си представим, че ситуацията не е обичайна? Можем, нали? Можем да я описам като необичайна. Парламента за пореден път не може да си избере председател. Добре, ако се повтори просто процедурата по трети или по четвърти, т.е. всичките налични кандидати, ще се получи същия резултат. С други думи, не си заслужава да си играе тази игра. Може ли да си представим, че в една необичайна ситуация може да се приеме необичайно решение? Защото аз се питам, какво толкова, ако се приеме ротационния принцип? Наистина, какво толкова? Значи, няма да нарушим Конституцията, защото там не е записано такова нещо. Ще нарушим една установила се практика в парламентарните режими. Окей, съгласен съм, само че когато имате извънредна обстановка, си заслужава да мислите извънредно. Всъщност, какво имам предвид? Аз мисля, че всяко нещо, което би улеснило работата на парламента, си заслужава да се приеме, както в случая. Защото когато ще има председател, било той ротационен, ще има заместник-председатели, ще има председатели на комисии, парламента ще може да заработи. Така че, нека да не се запъват депутатите около тази ситуация. Защото, вижте, от ГЕРБ казват, например, не в никакъв случай. Първата политическа партия трябва да излъчи председател. Първо, че е имало прецеденти в нашия парламент, когато не първата политическа партия излъчвала председател. И второ, ами, от ГЕРБ не чуваме ли също така, че единствено възможното правителствено мнозинство, което да е работещо, е между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България. Значи, няма съгласие, няма желание да има съгласие за ротационен председател, но напротив има абсолютната убеденост, че само такова правителство ще работи. Аз виждам тук едно съществено противоречие. Господин Стоянов, в
нестандартните решения може ли да се крие изход от една политическа заплетена ситуация? Първо, изключително ми е трудно да не се съглася с един от моите учители, професори, какъвто е професор Тодоров, но все пак виждаме точно разликата между либералното отношение към политическото и към законите и консервативното такова. Лично аз съм по-склонен да приема консервативната позиция. Не само свързана с традициите и с онова, което преобладава по отношение на избор на Народното събрание, именно практиката да бъде излъчена от победилата, макар и с малко в случая коалиция. Но и що се отнася до законите и тяхното, как да кажа, неинтерпретиране. Законите са направени така, че да има дух, както колегата ще каже по-категорично от мен, но и буква при тяхното тълкуване. Буквата на закона, духа на закона. Тук сме свидетели на една нарочна интерпретация в ситуация, която някои наричат наистина странна, други наричат екзотична, а трети просто казват, че е кризисна. Според мен няма никаква криза тогава, когато се движим по демократичните процедури, описани в Конституцията. 15 пъти да се явяваме на избори, това по никакъв начин няма да наруши демократичните устои на страната. Ще създаде малко проблеми за бюджета, защото изборите струват пари. Ще сведе активните гласували до някакви нива на абсолютните твърди електорати. Ще се появят някакви нови политически субекти. Да, това трябва да стане. Някакъв вид политически катарзис е необходим. Някакъв вид преучредяване на републиката, дори ако щете да влезем в една трета, да я кажем, република. Защото комунистическата, хайде да я приемем като такава, тази след 89-та да е втората, би трябвало нещо такова да се случи. Дали то минава през Велико народно събрание, дали минава през някакви конституционни промени в обикновено народно събрание, които са почти невъзможни, защото няма как да се събере такъв тип мнозинство напоследък. Друг въпрос. Важното обаче е да кажа на някои от тези, от новите политици поне, че в петък, събота и неделя тази седмица не се работи. Хора, когато нямаш ценности, когато нямаш идеология и нямаш вяра, какъв друг тип предложения може да излезат от теб? Възмутен съм, наистина. Ние не сме като Гърция, християнска държава, и това да е описано в Конституцията, но все пак имайте малко свян, срам или смирение. Господин Цеков, възможно ли е при тази крачка назад, която правят ГЕРБ, съгласявайки се с предложението на Продължаваме промяната Демократична България за договаряне на този ротационен принцип на ръководене на Народното събрание, да стои и онова съгласие, което се очаква за формулиране, за конструиране на устойчиво работещо правителство? Подозирам, че от страна на ГЕРБ тази ситуация и тези маневри се разглеждат като път към подобен разговор най-малкото. Между другото, като казвам разговор, все пак трябва да поздравим тези партии, че дадоха някакви наченки на възобновяване на политическия диалог, който беше разрушен през последните години. Това беше тежък удар върху демократичния процес. Но аз отново казвам, трябва да се върне всичко в парламентарната форма. И ако говорим отново за ротацията, тук не мога да се съглася така еднозначно с казаното. То не го пише в Конституцията. Напротив, пише го, но е под повърхността, която вече е работа на конституционалисти на Конституционния съд да я обяснят. За целия мандат се избира председател. Да, има. И тук вече е моя нюанс със сравнение с други колеги от Конституционното право, които изразиха становища вчера и днес. Парламентът има така наречената регламентарна автономия. Тоест, той може самостоятелно да урежда и такива въпроси. Би могло да си помисли нещо, но самата идея, че ще се върти така на въртележка, изрично уредена процедурно, 6 месеца, 2 месеца, 1 месец, тя е несериозна от парламентарна гледна точка. Може да има някакви политически договаряния, да слезе от поста след известен период, но по пътя на нормалната процедура, каквато е сега за подаване на оставка. Отново ще учудим света, така както го учудихме с машинното гласуване. Никъде го няма. Съединените щати, където го имаше в малкото, по-малко от 10% от
гласува от секциите и там се отказват от него и изведнъж Байганьо инженер реши, че разбира повече от целия свят и ни приравни на Бутан и Венецуела преди с машините. Сега пак тръгваме да очудим света. Не дейте да ни дават за пример в учебниците по конституционна теория в други държави, като наравно с африканските държави. Там има такива нестандартни решения. Там има включително и парламенти, които едновременно председател и ръководител на държавен орган срещу корупцията. Много нестандартно решение. Наред с тези нестандартни решения, които описвате, като че ли се върна един стандартен диалог, нормален диалог. Видяхме, заслужава поздравление. Че има диалог. Господин Тодоров, виждате ли наистина опит за сближаване на позиции, опит за конструктивна работа? Видяхме, че и Корнелия Нинова е разговаряла с Бойко Борисов по приоритети на двете парламентарни групи. Вижте, след такава задъна на улица, появата на такива наченки, да го наречем, на един диалог, поне що се отнася до непосредствената работа на парламента, не би трябвало да е толкова очудващо, въпреки че този диалог все едно ще бъде ограничен, казвам аз, защото ще се сблъска с неща, ситуации, които не могат така лесно да сближат партиите. Какво имам предвид? Много мои колеги казват, че голямата опасност на толкова много предсрочни избори един след друг, петите по ред, а може да стигнем и до шести, е това, че управлява служебно правителство, което е безконтролно, т.е. няма контрол на парламента и се назначава еднолично от президента. За мен обаче по-голямата опасност са тъкмо тези кратки парламенти, защото тъкмо в тези кратки парламенти може да мине законодателство. Ето някой каза, предишния приял 55 закона. Сред тях, разбира се, закона, който промени така драстично избирателния кодекс. Но аз говоря за много други закони, които дори са чисто лобистки, които успяват някакси да бъдат, да минат. Защо? Защото партиите в тези кратки парламенти се надпреварват кой ще предложи повече закони. Искам да кажа, че в един нормално функциониращ парламент има някаква червена нишка и това е законодателната инициатива най-вече на правителството. То задава, така да се каже, приоритети и парламента повече или по-малко ги следва. Когато няма правителство или когато то е служебно, всъщност нямаме такова нещо. И затова на мен ми се струва изключително полезно това, което чух от думите на Асен Василев, но може би и други го споделят, че е хубаво да се стигне първо и преди всичко до съгласие, коя ще бъде тази поредица от закони, които този парламент ще започне да разглежда, за да не може да има едно хаотично предлагане на какво ли не, което в бъркотията минава много по-лесно. Ето това ми се струва важно. Разбира се, това, което чухме, че първото и приоритет е правосъдната реформа, ами не вярвам да се случи с това разпределение на гласовете в парламента. Просто няма как. Значи ще има толкова много противници или привърженици, че те взаимно ще се блокират. Като че ли ние виждаме на пръв прочит, господин Стоянов, един хаос, определяме го всички така като хаос в парламента, това, което се случва, но под повърхността, в този опит за разбирателство по законодателните приоритети, може ли да стои една наченка на подреждане на пъзела от страна на самите политически партии? Не. Не, защото за да функционира парламента, трябва първо да се конституира. Това е. Има стъпки, без които не може да се мине нататък в работата. Всичко друго са частни разговори. Частни разговори, обаче парадоксалното е, които се водят от хора, които са облечени във власт, защото вече и ЦИК осведоми българското население поименно кои са неговите избранници след следните избори. И разбира се, тук става въпрос за сериозни неща за нашата държава. Трябва да се поговори консенсус, за да се продължи напред по един качествен начин. Не е въпрос на притупване. Тъй, че смятам, че по-здравословно е след празниците, нов оптимизъм. И ако тогава не стане, какво се случва, ще викаме Господ стане. Тогава. Няма кой. Ако стане прекалено дълъг този стане, първи ден? Ако стане прекалено сложно. Не мога да ви отговоря от днеска. Но днеска е патова ситуация. Виждате, няма други предлоги. Докато няма председател, не могат да се създадат и групи, и работни, правилники. И знаете, мандат не може да бъде връчен.
Нищо не може. Просто и правилник няма кой да назначи комисия да работи по новия правилник. А вярвате ли, че ще постигне съгласие? Ако се намери съгласие, какво се случва след това? Сега, скъпи мой, преди празник, аз съм човек, който вече трябва да говори малко по-сериозно. Аз това дето, ако баба ми беше мъжка, ще и да й викам, дядо отдавна го приключи. Нека да изчакаме, ще видим каква е ситуацията. Да видим настроенията и... А вие как ги усещате? Виждате, говорите с тях. Има ли шанс все пак да се постигне някакво съгласие? Абе, малко като кокошката и петела. Нали? Петела вика, ако не стигна, ще си направи физзарядка. Кокошката вика, дали не тичам бързо, ще видим. Благодаря. Живи и здрави, хубави празници на всички. И на вас. Без категорични отговори, без категорични решения, всичко като че ли изглежда наистина оставено в ръцете на лидерите. Нали така? Се вижда. Ако има лидери, има ръководители на партии, на може би парламентарни групи, но продължавам да смятам, че България преживява дефицит на лидерство в последните години. Защото лидерството не е просто да си набелия кон отпред, когато някой ти дава наградата или когато влизаш през триумфалната арка като победител, триумфатор. Лидерството е да поемеш огромна отговорност, да правиш предложения, на които другите да кажат не. Да загубиш някакъв смисъл на думата частичния имидж, който си спечелил по време на тази рекламна агитационна кампания. Като че ли в момента има такива разговори? Или поне лидерите ни казват, ние разговаряме. Чудесно. Нека, но да видим резултат от това. И най-вече повтарям нещо, което съм учил на споменатата вече студентска скамейка преди около 30 години. Тези хора са назначени от нас там. Нашия вод всъщност е подпис на един договор. Тоест, ние ги назначаваме да бъдат наши представители от наше име да взимат решения за управлението на живота ни. Те са на работа там. Те трябва да си свършат работата. Така че това не е екстра, че водили разговори, те имат задължения. Господин Цеков, виждате ли възможността от тези разговори да се роди наистина един кабинет между първата и втората политическа сила? Или всичко все още е в насипно състояние? Мисля, че определението, което давате насипно състояние, е най-точно за сегашния момент. Умерен песимист съм, че е възможно, доколкото цялостната нагласа на ГЕРБ, естествено на базата на победата им в изборите, е за едно правителство, върху което те ще имат определена доминация, най-малкото в излъчването му, независимо дали формулата е експертна или политическа. От другата страна, ние помним и до момента не съм чул опровержение на тази позиция, че ППДБ биха участвали само в доминирано от тях правителство, даже искаха платоническа любов от ГЕРБ преди изборите. Ще видим сега на каква са склонни, ако въобще са склонни. Така че тук наистина е въпросът в политическото лидерство. И именно в такива кризисни ситуации си личи дали господин Борисов вече е онзи лидер, който някога, независимо от това, че сме го критикували за много неща, но фактически той беше политически лидер с позиции, с влияния. Сега виждаме съвсем друг типаж, който не смее да поема отговорност. Надявам се, че това, което виждаме като разговори, не е непременно бягство от отговорност, а е по-скоро търсене на път към реализиране на задачата, която тежи върху тях. Те са първата политическа сила. Няма ППДБ, няма БСП, няма други. Те трябва да предложат формулата и около нея да се подрежат останалите, ако са лидери, ако имат самочувствието на победила политическа сила. Що се отнася до законодателната програма, само ще припомня, че е имало времена у нас, когато също се е смятало, че трябва да има междупартийно съгласие по законодателната програма и тогава, след като е сформиран парламента, парламентарните групи са разговаряли, внасяли са проект за решение за приемане на законодателна програма. Професор Джеров на времето беше един от така координаторите на този процес и с решение на Народното събрание се приемаше пункт по пункт законодателна програма, какви ще бъдат тези закони, че някога даже разписваха и срокове. Какви са тези разговори сега по кишетата между партии, като че ли нямаме избран парламент? Това обръщане на правилата и обръщане на процеса, господин Тодоров, не е ли
съзнателно отдалечаване от този момент, в който президента ще проведе консултациите и трябва да връчи първия мандат за съставяне на правителство. Възможно ли е да има и такъв разговор, до който ние да не достигаме като информация? Президента изглежда беше заявил, че смята да не протака процедурите в Народното събрание, така като го направи с миналото Народно събрание. Сега се чуват критики към него, че е казал това, вместо да даде възможност за повече време, за да могат политическите партии да стигнат до някакво съгласие. Въпросът е дали повечето време ще даде наистина възможност за постигане на такова съгласие. Вижте, трябва да е ясно, че има неща, които изглеждат непреодолими, да кажем, от двете страни. Непреодолими. Има неща, които са свързани с един по-дълъг период от 2020 година насам. Нали? Значи имаше едни протести, искаха нещо, то не се случи, топката се тупкаше до редовните избори, след което влязохме в една трудна ситуация на последователност от избори. Как да излезем от това? Казва, трябва да направят компромиси. Въпросът е какъв тип компромиси? Компромис за какво? Компромис за това, че някой от някого искат, за да могат да се сътрудничат с него, да се откаже от една поредица корупционни практики, за които ставаше дума. Нали, това нещо не се е случило. От друга страна, тези, които се появиха на тази сцена като остри критици на тези практики, биха ли могли с лека ръка да се откажат от това? Ами не, не биха могли да се откажат. Там е работата и затова, като става въпрос за компромис, трябва да се очертая преди всичко границите на този възможен компромис и другите неща за момента да бъдат оставени на страна. Там е работата, че не можем да очакваме сега, каквато и да е правителствена формула, едно правителство, както и да бъде договорено, да удържи повече от есента, когато ще бъдат местните избори. Значи, може би, трябва да сложи и временен праг. Да се каже, вижте, до тогава, ето това е възможно да се направи сега. След това, какви са новите възможности? Така си представим нещата. Но за всичкото това е нужно въображение. Политическо въображение. Значи, лидерство несъмнено. Защото лидерството, съгласен съм. Спомням си някога, началото на демокрацията. Център за изследване на демокрацията, превеждахме разни материали, бяха от британския парламент на тема етика, етичен кодекс и така нататък. И там нещо ми направи силно впечатление каква беше дефиницията за лидерство. Дефиницията за лидерство беше общо взето следната. Да бъдеш лидер означава да правиш така, че другите около тебе да искат да правят като тебе. Нали разбирате? Да. Значи, това да е нещо съвсем различно. Нали така? Така е, ама със собственото да си поведение да показваш, че ти следваш една визия приемлива и за останалите и за това другите бих следвали тази посока. А иначе, тук от такива лидери, които само нареждат и наставляват, трябва да ви кажа, че би трябвало вече да сме се уморили. Господин Стоянов, вие казвате, ние ги назначихме с гласа си и с избора си. Сега трябва ли лидерите на тези парламентарни сили да обяснят на нас, избирателите, какво точно правят? Виждате ли дефицит на такова говорене? Това е част от така наречената политическа комуникация. Нещо, което се преподава в университетите, в частност и от моя милост и от професор Тодоров, но остава като че ли само на хартия. Само на теория, създаване на примери от добри практики извън Калотина или там другите гранични пунктове на родината. Мълчанието, което с тежка сила ни натисна в последните дни, като че ли май беше по-добре от началото на говоренето от последните часове. Защото когато говориш, трябва да има какво да кажеш. Когато мълчиш, също казваш много неща. Задължението на политиците да разказват, да обясняват, и то разбираемо на избирателите, своите действия, т.е. вербализирането на политиката, е една от дефинициите, що е то политическа комуникация. Това е нещо задължително. Особено в съвременният визуален, комуникационен, дигитален свят. Не само като необходимост, но и като задължение. Друг е въпросът дали осъзнават тази своя тегуба, дали ползват такъв тип консултанти, които са компетентни, че ги насочат към точните думи, които имат точните значения, за да изграждат или доизграждат света, в който живеем.
И разбира се, точните комуникационни канали. Имам известни притеснения, че притежават тези познания или убеденост за тази необходимост. Ние чухме какво каза преди малко в кулоарите Бойко Борисов. Той каза, притесняваме това, че лидерите на ППДБ в последните 1-2 дни много говорят и обясняват от телевизора, по телевизията. Сега не е много ясно дали обясняването или спестяването на информацията в този момент е полезно. Ние от нашите колеги репортери в парламента разбираме, че и в момента в кулоарите се водят някакви разговори, в кабинетите се водят разговори. Вероятно процесът е много динамичен, но господин Тодоров, как смятате вие? Трябва ли да има обяснение на ситуацията? До каква степен трябва да се обясни и до каква степен избирателите и ние като граждани трябва да сме наясно какво се случва? Вижте, разбира се, че прозрачността е важна. Но можем ли да си представим сериозно във всички случаи преговорите да протичат пред камерите на медиите и на те вашата телевизия? Протичаха, ако помните, протичаха, в да. Един опит за съставяне поведение на кабинети и в съставянето му. Обичайното поведение на политици, които са пред камерите, е да се държат като на театралната сцена. Тоест, те ще говорят така, сякаш говорят на публиката, избирателите и така нататък. Когато обаче трябва да постигнат някакво съгласие с понякога трудни компромиси, а процесът не трябва да се обръща. Първо трябва да се постигне съгласието за компромиси и след това те да обяснат достатъчно разбираемо и прозрачно на всичките избиратели смисъла на тези компромиси. Тоест, защо ги правят? Или да кажат, вижте, тук направихме отстъпка, защото имаме нещо по-важно. Но тогава трябва да заговорят за приоритети. За Бога една дума, която толкова се изтърка, че повече не може да бъде. Ако видим списъка с приоритетите, които в предизборните платформи, програми, все едно, сега нямаше такива, нали, за тези избори практически. Ако видим списъка, там има всичко. Но ако сложите всичко, значи нямате приоритети. Приоритет значи три неща по-важни от останалите. Три неща, които предимно тях ще работим, докато другите могат да изчакат, нали, когато има възможност и така нататък. Ето това нещо, политиците в повечето случаи избягват да говорят експлицитно за него, защото се страхуват, че една или друга, един или друг сектор на избирателите ще се разочароват от тях, ще се отдръпнат да от тях. Да чуем Мустафа Карадая. Вкусно ли беше кафето и какво си казахте? Да, пием кафе, продължаваме да пием кафе. Но тъй като се чува отвътре, че сте тук и за да не ни чакате, излязох да кажа няколко думи. Още не сме приключили. Само това да кажа. Имаме възможност да говорим. Значи, това, което мога да споделя от наша гледна точка, че в това Народно събрание има нещо, което е по-различно от другите в старта на Народното събрание, а именно волята за разговори, като ние се надяваме тези разговори да прераснат и в конструктивен диалог. Това, да, естествено за различни политически конфигурации в Народното събрание и за сформиране на мнозинство, което да излъчи и редовен кабинет, за да се излезе от политическата криза. Това, което споделиха колегите ни от ГЕРБ, е, че те са се видяли и с втората политическа сила, сутринта са се видяли и с БСП, сега и с нас се виждат, ще се виждат и с ИТН. Тоест, разговори има, това е положителното. Това е положителното и това нещо трябва да се отчете. Разчитаме на същото и с останалите партии. Както вие знаете, ние винаги сме били диалогични. И още малко. Да. Да, може би в някаква форма и тази формула трябва да се определи като мнозинство в Народното събрание. Това, което на нас не споделиха, а и всички ние виждаме, първите две политически партии, поне в този парламент, могат да сформират мнозинство. И ще ги подкрепите ли на този етап, като политики, които вече са заявили и са ви познати? Исках да си продължа мисълта за една от политиките. Една от политиките, всички говорят за съдебна реформа, само че различните политически формации разбират различни неща. Доколкото се отнася за Движението за права и свободи, ние споделихме на срещата, че в това Народно събрание
евроатлантическите формации на база ценности и принципи могат да сформират конституционно мнозинство, защото според нас съдебната реформа минава през промени в Конституцията, както пише и в доклада на Венецианската комисия. Апропо, искам да ви припомня, че ние от Движението за права и свободи сме разписали законопроект за промени в Конституцията и го раздадохме на всички парламентарни групи, така че има една основа, на база която можем да правим разговори и по тази тема. И още едно изречение да кажа. Разговорите не са приключили, дори този разговор продължава, но от колегите от ГЕРБ заявиха, че ще се виждат и с ИТН. Аз пред вас споделям, че и ние ще се виждаме с всички останали парламентарни част групи. Част от резервния фонд на полицията. Ще подкрепили правителство на Продължаваме промяната и на ГЕРБ, ако има такова, какъвто и да е начин. В момента не го виждаме. Аз отново ще ви повторя. Тъй като те споделиха, че първите две политически парламентарни групи в Народното събрание, които имат достатъчно народни представители, да имат мнозинство в Народното събрание, водят разговори в тази посока, ние споделихме, че за съдебната реформа е нужно да има конституционно мнозинство и да се направят конституционни промени. Мисля, че съм ясен. Благодаря ви. И не е сформирано още мнозинството. Те първа виждате, че се водят разговори. Мисля, че нищо не е станало кой знае какво. Сега в момента на база разговорите надявам се да произведем и положителен продукт. Благодаря ви. Благодаря ви. Не, ротационен вариант мисля, че не е сериозно. Благодаря ви. Това, което може би зрителите ни не разбраха, че в момента в стаята в парламента на ДПС се водят разговори между ГЕРБ и ДПС, лидерите на двете политически формации. И лидера на ДПС Мустафа Карадая излезе от тези разговори, за да каже това, което и нашите зрители и гостите ни в студиото чухме. Като че ли тънката нишка е конституционно мнозинство за промени в Конституцията, господин Цеков. Чухте ли го и вие? Преди това чухме и това, което каза Даниел Лорер. Преди това Корнелия Нинова каза, говорим по правната и социалната тематика. Като че ли промяната в Конституцията е нещото, което може да обедини политическите сили? То по принцип, за да има каквато и да е промяна в Конституцията, е необходима подобна консолидация. Понеже стана дума за разговори на кафе, си спомних една знаменита фраза на човека парламент Гиньо Ганев, Бог да го прости, който казваше, важно е да се водят разговори на кафе, но по-важното е разговора само да не е кафеджийски. Само да чуем и Бойко Борисов, и той излезе от тези разговори. Момент, само... Както повторих, поех ангажимент лично да проведа разговори с лидерите на партия 11.30 с Тошко Йорданов ще се вида. А с господин Костадинов във вторник се разбрах. Защо ги провеждам тези срещи? Защото особено по правосъдната реформа, където ни трябва конституционно мнозинство, или ако ни потрябва конституционно мнозинство, е хубаво да имаме подкрепата и на други партии. Сега те знаят, и колегите от БСП, и колегите от ДПС, че нашите искрени желания са да правим правителство с втората партия. И ще положим всички усилия да го направим. Дори и такова правителство се направи, парламента трябва да има едно мнозинство, което действително касаещи Европа, правосъдна система, НАТО, мнозинства, които да са тематични, да са конструктивни и да успокоиме държавата. Така че за това правя тези срещи, за да знаят какво мислиме от първо лице, как искаме да се случи и какво може да се случи. По кои теми срещате сходства с ДПС? За промяна на Конституцията, по правосъдната реформа, по бюджет, по финанси. Това са теми, които и днес комисиите с партията на промяната ще обсъжда. Моля? Аз такива думи не употребявам. Контрол над главния прокурор сте ме чули от първия ден.
да го говоря и да кажа, че подкрепа да има контрол върху главния прокурор. Благодаря. Секунда. Правителство с първия мандат или правителство с втория мандат? Чухме и е думите на Бойко Борисов. Вече не е договорено втория. Чухме какво каза Бойко Борисов и той извежда промяна на Конституцията и формиране на конституционно мнозинство. Да обясним за какво е нужно това мнозинство, господин Цеков. Първо трябва да чуем от тези партии за каква точно промяна говорят, тъй като така общо казано за контрол на главния прокурор или пък за правосъдна реформа, това е прекалено общо не за друго, а защото има елементи от промени, които трябва да се направят, които са в изключителната компетентност на Великото народно събрание. Знаем онова прословото решение на Конституционния съд, който направи едно разширително тълкуване на понятието форма на държавно управление, в което включи, цитирам, всяка промяна в правомощията, мандатите, баланса между установените висши конституционни органи се смята за форма на държавно, част от формата на държавно управление. Следователно, това са промени, които са в изключителната компетентност на Великото народно събрание. И затова е много важно да чуем какви са точно, за да мога поне аз за себе си да сформирам становище, доколко това е възможно. Защото, вижте, партиите по някой път, за съжаление, са склонни да прехвърлят горещия картоф към Конституционния съд. Те могат да кажат, да, ние ще ги гласуваме. Продължава Бойко Борисов в куларите. Е, не съм ходил, не съм се чувал, не съм се виждал сега. Това го отговорим. Защо не направите компромис? Да, защо не с БСП? Отхвърлени реплики, от които ние се опитваме да сглобим цялостната картина, но противно на това, което коментирахме по-рано, като че ли всичко се случва пред камерите вътре в парламента, защото и пространството е малко. Не ви завиждам на вас, журналистите, когато се опитвате да помолите политиците малко по-подробно да обяснят какво са направили или какво възнамеряват да правят. А може би и те имат причини да не го обясняват толкова подробно. Спомняме си, че веднага след изборите всъщност нямаше пресконференции. Нали? Но не, да се върнем все пак на темата за Конституцията, защото това, как да кажа, един въпрос, по който забравихме нещо. Така, а именно, че изненадващо, имаше... като че ли изведен на преден план? Или това не е изненада за вас? Ще опресня паметта ни, колективната ни, че имаше по едно време един конституционен проект, предложен от ГЕРБ, който се разхождаше в една папка. Едни промени в Конституцията, които общо взето имаха една единствена цел, да тупкат топката до редовните избори, за да не позволят. Нова Конституция. Значи, виждате ли, това нещо е етикет, промяна в Конституцията. Етикет е съдебна реформа. Етикет е евроатлантически ценности. Всеки един от говорителите на партиите, ако го помолим да изброи малко по-детайлно какво си представя за този етикет и сравним след това тези списъци, ще видим гигантски различия. Всички говорят за евроатлантическо мнозинство, защото споделяме евроатлантически ценности. Едно е разбирането на Продължаваме промяната, Демократична България, друго е разбирането на ГЕРБ, трето е разбирането на ДПС и в това се уверяваме непрекъснато. Ние чухме Кирил Петков, който каза, че имаме ценностни различия с ГЕРБ. След това, съдебната реформа, контрол над главния прокурор, за какво точно наистина става дума? Нали, става ли дума за място на прокуратурата изобщо в съдебната система? Защото това е сериозен въпрос. Нали? Той е не само конституционен, искам да кажа. Той е политически предишен. Как си представяме конструкцията, общата на сградата? И така нататък. Така че, абсолютно не вярвам и не мисля, че парламент с тези фракции, т.е. с този състав, ще в състояние да направи конституционно мнозинство, което при това наистина да доведе до някакъв край нещата, освен ако не е просто нещо привидно, нали? Симулация. Защо го казвам? Защото ако ще правим набързо промени в Конституцията, мисля, че е по-добре да не ги правим. Значи, набързо направените промени винаги са по-лоши от състоянието, което искаме да променим. Е, винаги. Много често са по-лоши. Господин Стоянов, възможно ли е
именно тази тема, съдебна реформа, конституционно мнозинство за така промени в Конституцията, да е изхода от тази политическа ситуация, в която се намираме? Изглежда партиите са решени на това, поне на този етап. Не поради една проста причина. Това е лайтмотив на една от коалициите, влизаща в една от коалициите, а именно Продължаваме промяната ДБ. Лайтмотив, с който те, в добрия смисъл на думата, спекулираха по време на предизборната кампания. Тези промени, които се искат, имат своята цел, а именно прекрояване на възможностите някой да бъде пазен от други го и да не бъдат завеждани дела на конкретни хора, защото когато става въпрос за правосъдна система, се визира едно единствено нещо, а именно огромната тема, свързана с корупцията. Когато става дума за корупция обаче, зад нея има лица, а тези лица имат своите имена. И тук веднага трябва да извадим списъчния състав на парламента и да се замислим дали там няма някакви от тези имена, недоказани, разбира се, защото само съдът може, и то българският съд, да постанови вина, но все пак с тежнения, съмнения, атаки директни, и то с ползването на име и фамилия от страна на въпросните коалиции, за които споменах. Така че, когато се навлезе в конкретика, едни или други ще провидят опасност лично за себе си, на прагматична основа, на всекидневна основа. И затова смятам, и по-скоро съм скептик, че е възможен такъв тип договорка. Но ми се ще само една бърза ремарка по отношение на това, на което сме свидетели. Информационен вакуум се нарича. 34 години от началото на демокрацията, политическите партии не разбраха, че така няма да се получи. Те трябва да имат говорители, трябва да имат пресконференции, трябва да след всичкото това да спасят своите лидери от рояка журналисти, извинявам се, които ги обграждат и ги притесняват, да застане едно лице, да каже каква е позицията, тип брифинг и всичко да приключи. Това обаче не се случва. То не се случи и веднага след изборите. Само отбелязахте колко дълго трябваше да чакаме обяснението какво точно се случва. Нека обаче говорим сега за възможните конструкции за кабинет, защото като че ли това е което очакват българите и гражданското общество от депутатите. Има ли план Б, има ли план А? Чухме такива въпроси, отправени към Бойко Борисов, и той не даде категоричните отговори. Господин Цеков, каква е възможната конструкция? Виждате ли я между първи и втория? Би било много самонадеяно сега да се опитам да давам рецепти, но все пак, ако трябва да търсим някакви вероятности, поне според мен тази формула, първата и втората заедно, изглежда заредена с най-много противоречия и с най-много нестабилност. Ако търсим стабилна конструкция. Що се отнася до друга формула? ГЕРБ, ДПС, БСП, Има такъв народ. Тя евентуално би била по-стабилна, но там слабото звено се нарича БСП. БСП, и то от гледище на техните колебливи, да ги нарека така вежливо, позиции във връзка с руската агресия срещу Украина и въобще целият комплекс от въпроси, които това налага. Но идеята, че първите две партии, след всичко, което се е случило между тях, сега ще се прегърнат и това ще доведе до нещо добро за държавата, мисля, че е изчерпана от към потенциал. Ще продължаваме да говорим за варианти, но понеже професор Тодоров трябва да тръгва, има лекция със своите студенти, един последен въпрос към вас, и то свързан наистина с конструкцията. Бойко Борисов казва, сега печелим време, за да работят работните групи, да изчистят важните приоритети, но могат ли тези работни групи да достигнат до една стабилна конструкция, макар и временна? Вижте, не можем, според мен, да мислим за политическа коалиция между ГЕРБ, СДС от една страна, Продължаваме промяната и Демократична България от друга. Онова, което обаче могат да постигнат, но за което се иска много въображение, е някакво правителство, което да не изглежда толкова партийно и непременно със сигурност ще бъде ограничено във времето. Тоест, то ще бъде правителство под контрол на парламента, което ще управлява най-вече текущите дела, но няма да бъде правителство, което да направи кой знае колко дълбока реформа. Да, благодаря ви.
Успешен ден с вашите студенти. Господин Стоянов, нека да говорим за конструкцията наистина. Между първи и втория изглежда наистина логична, но може ли към нея да се добави друго мнозинство? Как виждате вие въобще цялостната идея по сформирането на кабинет и възможно ли е на този етап? Още предизборната кампания стана ясно горе-долу какво е разпределението на силите и колегите социолози дадоха своите прогнози. Те се потвърдиха в голяма степен, така че оттам започнахме да интерпретираме възможностите, разбира се, без да бабуваме, както се казва. Не е невъзможно, ако бяхме в едно друго време, на едно друго място, да се реализира така наречената широка коалиция. В чистия вид, особено в западноевропейските държави, сме свидетели на такъв тип конструкт, който в подобна ситуация, те не я наричат патова, а наричат ситуация на възможност, се случва. Широка коалиция между леви и десни, в някакъв по-чист вариант, както се случва там. В България обаче, дали това беше възможно, смятам, че да. Може би като единствен вариант, въпреки че до сега нямаме такъв, да го кажа, ясно дефиниран прецедент. Конкретиката обаче, конкретиката на договарянето, според мен и преговорите, май се счупи някъде там, когато преговарящи трябваше да бъдат същите, които бяха остриета един срещу друг в тази кампания. Тези, които се замеряха с обвинения, с нападки, и то дори по някакво аргументум ad hominem, т.е. лични нападки, излизащи от добрия тон, а не дипломатически представители, т.е. други лица, които да водят преговорите. Няма как да раздвоиш себе си един път да си ярък опонент, а след това да водиш някакъв вид дипломатически преговори. Дали това е липса на умение или лидерите на отделните политически формации и фракции се опитват да задържат с всички сили своята власт вътре, защото може би предполагаме, че има някакви движения, флуктуации, центробежни сили в партиите. Предстои да видим. Добре, ще продължим разговора тук в студиото. На линията сега, пряката ни линия е Михаил Миков, бивш председател на парламента. Господин Миков, бихте ли коментирали ситуацията, в която изпадна 49-я парламент и това спиране на часовника в опит да се избере председател на ротационен принцип? Ами тя ситуацията, здравейте най-напред и на събеседниците ви в студиото и на вашите зрители, тя ситуацията се повтаря. Повтаря се като патология на спазването на Конституцията. Конституцията е съвсем ясна и в народните представители, и в политическите парламентарни групи трябва да има съзнанието за спазването и преди да им идват светли идеи за промените. Парламентът трябва да започне да функционира. Конфигурацията на политическите сили е ясна в рамките на предизборната кампания и ясно е и след изборите. Това време трябваше да бъде употребено, всяка от политическите сили да избере свой стил, начин на поведение за постигане на целите, които е заявило. Нищо от това не се случва. Очевидно е, че няма воля парламент да започне да функционира. И чак след това всичко останало. Искам да ви върна малко в историята. 2005 година правителство се образува на втория-третия месец след изборите. През това време имаше избран председател от най-голямата парламентарна група. Имаше временни комисии, които приемаха необходимите закони за пълноправното ни членство в Европейския съюз. И парламента функционираше, а паралелно се движиха преговорите, които доведаха до формирането на тройната коалиция и кабинета с министър-председател Сергей Станишев. Така че опит в това отношение има. Аз не мога да разбера твърдоглавието в момента да не се избере председател, след като в Конституцията ясно е записано, че всеки председател в рамките на 24 часа може да бъде сменен. Тоест това не е нещо трайно политическо. То е статусен въпрос за функционирането на парламент. Може ли, господин Миков, парламентът в момента да взима
каквито и да е легитимни решения, без да бъде избран председател. Дори тези работни групи, за които се говори, могат ли въобще да взимат решения, които да са важни за законодателния процес? Аз не бих желал с мнението си да изземам функцията на Конституционния съд, но за мен е нормално, естествено, щом някой уважава парламентарната демокрация, парламента да влезе в конституционната рамка на функциониране. Политическите сметки, политическите мнозинства след това има възможност да се реализират. Ако има нещо, което е по-различно от друг път, от предишния път, когато пак така се удължаваше това прословото първо заседание, за да бъде то една база за пазарлък, избора на председател, като база на пазарлък с по-дългосрочни сметки от политическите сили, то това е, че президентът този път не остави толкова време за пазарлъци, както предишния път, за което беше апропо доста обвиняван от различни страни. Той реши, че ще изпълни конституционната си функция да свика Народното събрание, а оттам насетне отговорността да тежи върху парламентарните групи, респективно народните представители. Всички тези приказки за законодателна програма, че тя законодателна програма може да се одобри някаква като условия за избор на председател, пък после от законодателната програма да отпадне един или друг закон. Може да се приемат заглавия на закони, които всъщност се включват в законодателната програма, а тяхното съдържание драстично да се разминава с представите за законова уредба на една или друга политическа фракция, която преди това пък е кандидатствала за избор на председател на базата на законодателната програма. Сега чуваме за промени в Конституцията. Абе, моля ви се, спазвайте тази Конституция, пък след това се хващайте за промени в Конституцията. Контрол върху главния прокурор. Че веднага възниква големия въпрос за разделението на властите. Възниква въпросът, прокуратурата ще остана ли в системата на органите на съдебната власт или ще се изважда. Такива теми, които хич не са в момента побоя на този силно поръста, на този силно фрагментиран парламент. И в този един момент, господин Миков, ние вчера чухме по време на откриването на парламента желанието на служебния кабинет да внесе закона за бюджета за 23-та година, който е доста закъснял, и 12-те закона, които ще дадат възможността да бъдат получени парите по плана за възстановяване и устойчивост. Като че ли депутатите оставят този въпрос на заден план? И къде да го внесе, като парламент още не се е конституирал с избора си на председател? Къде да го внесе? Да го внесе на касата на Народната банка или на деловодството на Европейския парламент? Парламента първото нещо, което трябва да направи, е да се конституира с избор на председател. И това съзнание трябва да води всеки народен представител. И тази смешна история с удължаването на първия ден, докато приключат договорки, пазарлъци, диалози и както щете ги наречете, тя изнервя целокупния български избиратели. Затова от избори на избори расте броя на тези, които заявяват, че не подкрепят никого. У кого е отговорността сега да разреши ситуацията? У всички парламентарни сили или у първия и втория, които виждаме, че водят разговори и в опит да решат поне въпроса с председателството? Във всички парламентарни сили. Първо, но в частност и в най-големите, които практически имат мнозинство и които потенциално като еднородови, едновидови политически партии евентуално ще формират правителствено мнозинство. Но преди всичко е отговорност и на всеки отделен народен представител Народното събрание да започне да функционира нормално според Конституцията. С избор на председател на първото заседание. Така пише. Имало ли друг път толкова кратко заседание, каквото видяхме днес? Не знам дали, ако сте закъснели с включването на телевизора, дали сте успели въобще да видите тези 10 секунди или 15, в които то днес работи. Не, не съм. Пропуснал съм го, за което не съжалявам особено.
Но мисля, че това е поредна демонстрация на неразбиране и безотговорност. Трябва парламента да започне да функционира. Вчера имаше в изказванията на някои политически лидери отново атаки към президента. Ама какво е виновен президент в случая? След като те не разбират отговорността, аз не казвам даже на политическите интереси тук. Пак казвам, избора на председателя, ако не им харесва, ако се формира друго мнозинство след 10 дни и председателя не иска да си подаде оставката, точно след 24 часа той може да бъде сменен с председател, избран от формираното мнозинство. Важното е парламента да функционира. Защото парламента е демокрацията в България. Ние сме парламентарна република. И такъв бойкот от страна на народните представители е абсолютно неразбираем. Неразбираем за голямата част от българските граждани. Добре, благодаря ви за мнението в ефира на БНТ 1. Докато очакваме как ще се развият разговорите в кулоарите на парламента и в стаите на политическите партии, продължаваме тук разговорите в студиото. Чухме от бившия председател на парламента Михаил Миков отговорност, бойкот на работата на парламента. Господин Цеков, възможно ли е по някакъв начин това, което се случва в парламента, да бъде нарушение на правилата, нарушение въобще на... То няма правилник в момента на парламента, но това нарушение ли е въобще на начина на работа на Народното събрание? Да, не случайно още в началото казах, че в момента партиите се държат като че ли държавата е в процес на учредяване. Все едно е станал някакъв гигантски преход, както беше от тоталитарния към демократичен период. И тогава е нормално да има такъв тип неформални политически контактни групи извън институциите, които тепърва предстои да бъдат учредени по пътя на новата конституция. Сега те изкарват целия процес от парламентарната форма и ставаме свидетели на това. Преди малко, докато говореше господин Миков, си погледнах телефона, понеже от доста време сме в студиото, и видях, че един от тези политици, които гледахме одеве по вашите включвания и който очевидно следи и предаването, ми е написал в един оправдателен режим: господин Еди, кой си? Знаете ли защо се прави това? Защото ако учредим в момента парламента и парламентарните групи ги сформираме, президентът ще избърза да връчи първия мандат. Аз му отговорих и го казвам и публично, че не може да рушиш една институция с аргумент, че я предпазваш от друга опасност. Това, което правят те в момента, е наистина ерозия на парламентаризма. Дълбока ерозия. И парламентарната република не е някаква фикция, а тя се крепи първо на съзнанието на политическите партии, които вече като парламентарни групи трябва да работят парламента, но второ в разбирането, че парламентът е институция, а не партиен комитет. Отиваме в парламента, в кулоарите на парламента, където от Деси Маркова ще научим какво се случва в момента, какви разговори се водят и какво се случи до този един момент. Деси. До този един момент най-безпрецедентното нещо беше, че заседанието, което продължи от вчера, всъщност приключи за по-малко от минута. Председателстващият парламент, доайенът Вежди Рашидов, а приключи и прехвърли за следващата сряда заседанието, заради това, че нямаше никакви номинации за нов председател на парламента, освен отхвърлените вчера. Това, което се случва в кулоарите на парламента, е, че лидерът на най-голямата политическа сила в 49-то Народно събрание, Бойко Борисов, проведе тази сутрин среща с лидера на БСП Корнелия Нинова, за това да уеднаквят позиции по основни приоритети. Каза, че имат допирни точки, но не са се разбрали по темата ротационен председател. Казала е също, че няма да подкрепи, каза Корнелия Нинова, също, че няма да подкрепи за председател на парламента тяхната кандидатура Росен Желязков. Малко след това Бойко Борисов проведе среща с лидера на ДПС Мустафа Карадайъ.
Мустафа Карадайъ каза, че Борисов е споделил с него по време на тази среща, че иска да направи правителство с втората политическа сила. Говорили се също за политики и за приоритети. Основната тема, на която са се сприяли, е съдебната реформа, за която ДПС настояват отдавна, но те настояват за съдебна реформа, която да мине през конституционно мнозинство. Предстои среща с партия Има такъв народ след малко към 11.30. А срещата с партия Възраждане е отложена за вторник, така са разбрали с председателя на Възраждане Костадин Костадинов. Пред медиите днес Бойко Борисов отново потвърди, че най-важното нещо е да се опитат да направят и че той иска да направи правителство с втората политическа сила, коалиция Продължаваме промяната, Демократична България, че ще положат всички усилия на това, за това, че е готов на компромиси, включително и за ротационното председателство, ако то пък бъде прието от другите партии, но както разбираме, няма да срещне подкрепа в парламента тази идея за ротационното председателство, тъй като и ДПС смята, че такова предложение е несериозно. Но какво ще се случи? От тук нататък предстои да видим. Чуйте какво казаха все пак депутатите в началото на този втори ден на 49-то Народно събрание. Господин Рашидов, добро утро. В 10 часа с какво ще продължи работа Народното събрание? И надявам се с рутинните неща, които се правят. Ще има ли избор на председател на Народното събрание според вас днес? Ние като папата ще чакаме белия дим. Надявам се да има, разбира се. Готов ли сте отново вие да бъдете компромисната фигура, която ще събере подкрепа? Аз компромиси правя в името на народа, не правя компромис в името на политика. Ще се отмени ли Великденската ваканция или първо трябва да се избере председател според вас? Каква е процедурата? Разбира се, че закона изисква първо председател и заместник председатели, за да могат да почват да взимат решения. Нормално, има конституция, всичко е описано там. Тоест да очакваме в 10 да продължи процедурата по избор на председател, така ли? Разбира се, такъв е реда и така е, такъв е и правилника, и такъв е и закон. С какво продължавате? Ще изберете ли председател на Народното събрание? Ами, днес се надявам следващата стъпка да бъде направена с излъчване на работните групи от първите две политически сили, от нашите и от ГЕРБ, да видим в детайли законодателната програма, която вчера я заложихме като някаква основа, за да се види дали този вариант с ротационното председателство може да сработи с реален смисъл и този смисъл да бъде важните закони да бъдат прияти, включително и за разследването на главния прокурор. Тоест, как ще действате? Първо ще имате работни групи от двете партии, ще се съберете и ще обсъждате дали е възможен ротационния принцип за председател, така ли? Това е виждането, което днеска с това виждане влизам в тази сграда. Само, че липсата на председател блокира работата на парламента. Не може да обсъждате дори решението за отмяна на Великденската ваканция и да го вземете. Ами, това, което мисля, че е време да се сложи и това, което го правим, приоритета да бъде всъщност решението, което трябва да решим. Миналия път видяхме, всеки се позиционира по някакви начини и накрая нищо не направихме 4 месеца. Този път е важно да ги заложим законодателната програма да е водещата, за да има смисъл и може би този допълнителен ден, 2 или 3 си заслужава. Ще станем ли свидетели днес на белия дим и избор на председател на Народното събрание? Аз съм оптимист винаги, така че надявам се днеска да стане нещо. Как? Кажете как? С разговори, с диалог, с взаимни отстъпки, с премахване на тези черни линии, които така дебело ги начертаха, че трудно се изтриват, както виждате. Готови ли сте да подкрепите Росен Желязков, ако ГЕРБ ви потърси за такава подкрепа? Въпрос на разговори и въпрос на решение на групата. А вчера ГЕРБ и Продължаваме промяната ги видяхме на една среща, която уточниха сформиране на работни групи за законодателни приоритети на парламента. Смятате ли, че това може да сработи и ако да, как? Хубаво е да има разговори, хубаво е да има работни групи, хубаво е да има разговори по законопроекти,
но за мен е най-важно да има разговори за едно стабилно мнозинство, което е решение на кризата, на кризата, политическата криза. Оттам нататък ще бъдат решавани една по една всички останали. Сам казахте обаче за червените линии. Какво мнозинство може да се сформира при настоящите червени линии? И възможно ли е евроатлантическо мнозинство, в което и ДПС участва? Аз мисля, че трябва да е евроатлантическо мнозинство, което участват възможно най-много евроатлантически партии. Тоест това означава първия, втория и четвъртия, така ли? Колкото повече, толкова повече, е казал един наш голям приятел. Господин Свиленски, добро утро. Имате ли покана от ГЕРБ и от Продължаваме промяната за работните групи, които са обсъждали вчера? Ами аз нямам информация за такава покана, нито за резултата от тяхното обсъждане. А как трябва да продължи днес работата на Народното събрание? С избор на председател или? Би трябвало да продължи с избор на председател, но доколкото усещам, мисля, че няма да стигне до това. Готови ли сте обаче да се включите в такива работни групи, с които да обсъждате законодателните приоритети в работата на Народното събрание? А след това? Не се връзвайте на тези приказки за законодателни приоритети, за важни закони. Трябва да се обсъди политическо мнозинство за избор на правителство и оттам нататък ще се отпуши всичко. Всичко друго е прах в очите на вас, медиите и на българските избиратели. Готови ли сте да работите в такова? Да поставят три закона, които са приоритет за всички. Шенген, еврозона и така нататък. Разбирате ли, че това са все едно да поставим условия днеска слънцето да изгрее и ако изгрее, всички ще избереме председател. С кога може? На работните групи се очаква да се обсъди и ротационния принцип за избор на председател. Пак казах, докато няма политическо мнозинство за избор на правителство, всичко това ще си идваме, ще си отиваме. Вие ще ни питате всяка сутрин кой как ще гласува и така ще върви месеца. Отиваме на живо в парламента, защото завърши заседание на парламентарната група на Продължаваме промяната, Демократична България. Готови ли сте? Здравейте, тъй като има интерес да подадем информация всъщност какво в момента се случва. На парламентарна група взехме решение да излъчим екип от 8 човека, юристи, които да подготвят законодателна програма за парламента, която да включва законите по плана за възстановяване и устойчивост, законите необходими за влизане на България в еврозоната, законите необходими за влизане на България в Шенген и законите необходими за съдебната реформа, плюс още закона срещу домашното насилие. Заедно с юристи от ГЕРБ да бъдат стиковани тези закони, как ще бъдат прияти във времето от този парламент и евентуално при избор на председател на парламента на ротационен принцип, както сме предложили, да има ясна хронограма във времето, как това законодателно се случва, така че да няма изненади с допълнителни закони, които да влизат, които не са приоритетни за българските граждани. Няма разговори за правителство. Ние имаме ясна позиция, че няма да подкрепим правителство на ГЕРБ с първи мандат или правителство с участие на политическа партия ГЕРБ. Всички други интерпретации са свободни съчинения на група добронамерени или не чак толкова добронамерени анализатори. Въпроси? Кои са тези 8 човека? Основна част от юридическия екип на партиите, ръководени от академик Денков. Извинявайте, вече... Този екип днес в рамките на деня започва работа. Идеята е преди следващата сряда, когато е следващото заседание, да има изготвена такава хронограма с конкретните законопроекти и текстове. Защо само с ГЕРБ от другата страна? Защото в момента изискването е да се отпуши работа на парламента с избор на председател на ротационен принцип между двете най-големи партии. И към двете страни на коалицията имам въпрос. Говори се вече за конституционно мнозинство за промени в конституцията и съдебна реформа. Бихте ли казали вие какво визирате, когато говорите за съдебна реформа? Бойко Борисов и Мустафа Карадая ни казаха, че търсят конституционно мнозинство. Промени и представяте ли си хипотеза, в която се избира ваше правителство с втория мандат, но има конституционно мнозинство от други формации?
промени в Конституцията не влизат в обхвата на това, което се обсъжда към момента. Ще ви помоля да коментирате следния цитат от Борисов. Председателят ще се избере за миг, когато има готовност за правителство. Това е мнение на ГЕРБ, което ние не споделяме. Защо не приемате, че сте втори, а все пак в традицията на българския парламент е най-голямата партия да излъчи председател? Тази традиция е нарушена поне два пъти последните три години. Сега искате обаче и да регламентирате това нещо с връщането на ротационния принцип. Кажете все пак, договорихте ли се за правителство с ГЕРБ и тези ваши игри в момента не се ли приемат като един опит да се запушат устите на избирателите и по някакъв начин да се заобиколи тяхното мнение, така че да не ви се сърдят много? Аз въпрос не чух от агенция ПЛИК, но ще отговоря. Да, договорихте ли правителство с Бойко Борисов вече? Ще отговоря на внушенията, които се опитвате да направите. Не. Както обявих много ясно и може би вие не чувате, добре е да започнете да слушате. Много ясно обявих, че ние няма да подкрепим правителство на ГЕРБ с първия мандат и няма да подкрепим правителство с участие на политическа партия ГЕРБ. Колко по-ясно можем да го кажем? Тоест очаквате подкрепа от тях с втория мандат и извивате ръце в момента. Това ли е всъщност? Не, не е това. Вчера политическа партия ГЕРБ не успя да осигури мнозинство за техния кандидат. Ние не издигнахме кандидат, гласувахме въздържал се, по никакъв начин не попречихме на избор. Стигнахме до тупик, както и в миналия парламент. Предложихме възможност за изход от ситуацията, използвайки европейски практики. Господин Василев, кои са законите? Извинявайте, само още нещо, което най-важните въпроси е, всъщност, коя е законодателната програма, която е приоритет за този парламент. И това, което и ние искаме да кажем, е, че закона за разследване на главния прокурор, антикорупционната комисия, законите, които са нужни за ПВУ, за Шенген, за еврозоната, те са важната тема на деня и ние затова отиваме сега да говорим, за да можем да ги предвижим тях. Време, тези закони не могат да чакат завинаги. Те зависят от времето и това е нашия приоритет. Това го заявихме от първия ден. Време е да ги решаваме тези проблеми стъпка по стъпка. Благодаря ви много. Господин Петков, кои са законите, които... Това е в този ред на мисли, господин Петков. Защо не приемате идеята да си гласува служебното правителство? Чухме какво казаха Асен Василев и Кирил Петков след заседанието на парламентарната група на Продължаваме промяната и Демократична България. Закони, господин Цеков, моля ви, коментирайте. Закони, които са сложени на масата и върху които ще работят работните групи и сега по време на великденските празници, великденската ваканция, след което тези закони евентуално да се гласуват, но ще стигне ли времето на този парламент, ако няма редовно избрано правителство? Виждаме политическата партизанщина в нейния възможно най-уродлив вид. И веднага ви посочвам първото противоречие, което показва колко непочтена е позицията на тази формация, чиято пресконференция гледахме в момента. Те казват, има едни много важни закони, да приемем, че всички сме съгласни, че те са важни, които трябва на всяка цена да се приемат. И в същото време те блокират избора на парламента, защото тези закони няма как да се гласуват, без да е избран председател, без да са избрани парламентарни комисии и да функционира Народното събрание. Ако те бяха загрижени за тези закони, те щяха да съучастват, така както повелява политическата и парламентарна традиция, в конституирането на Народното събрание, да гласуват за председателя, излъчен от най-голямата група, за заместник-председателите и всичко по реда си. Очевидно, други интереси, други тесно партийни сметки стоят зад тяхното поведение и нищо общо няма това с националния интерес, с законодателните приоритети и с всичко онова, което ние като граждани очакваме от този парламент. Как разчитате, господин Стоянов, ситуацията в момента? Закони, които безспорно са важни, които бяха изброени и има ли възможност те наистина да бъдат разгледани в този ред, който бяха съобщени? Всичко, което наблюдаваме в последните дни и най-вече днес, говори за едно абсолютно, тотално недоверие между политическите субекти. Ще ви кажа какво имам точно предвид в конкретика, за да бъда абсолютно правилно разбран. Няма никаква нужда да се влиза в тази еквилибристика на предложения и екзотични идеи, каквито имат за ротационен принцип.
избираш един председател на Народното събрание и неговите заместник-председатели, след което политическите субекти, ако имаха доверие, стискат ръце и, както беше и в предишния парламент, заместник-председателите се ротират, водят заседания, дават някаква инициатива, структурират всичко и така нататък всичко върви. Защото сме наясно, че господин уважавания Вежди Рашидов не беше функционалният председател на миналото Народно събрание. Прекъсвам ви за секунда. Нека да видим служебния премиер Гълъб Донев в момента. Трябва да търсят допирателните линии, по които да направят широка коалиция, за да могат да излъчат редовно правителство, което да работи устойчиво и ефективно, за да гарантира, че ще решава проблемите на българските граждани. А те не са никак малко. Служебното правителство се справя перфектно с тази задача, но сами разбирате, че служебното правителство, въпреки че работи и решава тези проблеми, добре е политическите партии, които носят политическата отговорност, да поемат и своята лична отговорност за това и да застанат пред българските граждани и да обявят твърдо дали ще продължат по същия начин или ще търсят компромиса и допирателните точки, където да могат да срещнат своите, но най-вече интересите на българските граждани, за да могат проблемите на държавата и на гражданите да се решават. Какво очаквате да се случи след Великден? Не мога да гадая какво може да се случи след Великден. Всичко е в ръцете на българските политически партии, които бяха излъчени, избрани от българските избиратели и в момента са в 49-я парламент. Така че в тях е отговорността за това да работят и да покажат на българските граждани, че те носят своята отговорност и мислят за техните проблеми. Господин Донев, вчера Бойко Борисов направи едно предложение към вашите министри от служебни да станат редовни, да ги гласува парламентът. Това е една политическа ирония, която не искам да коментирам. Не е сериозно. Вие самия бихте ли приел едно предложение за това да влезете в редовен кабинет? Не, винаги съм заявявал моята позиция. Години назад не бих приел предложение за редовен кабинет. За участие мое в редовен кабинет. За трети служебен кабинет, както може би се очертава към днешна дата? Третия служебен кабинет, ако бъдат изчерпани конституционните възможности, цялата парламентарна процедура съответно премине безуспешно за съставяне на редовно правителство, третият служебен кабинет е в ръцете на президента Румен Радев. Така че той ще бъде този, който ще реши състава на евентуално следващо служебно правителство, но пак казвам, моите надежди са, че разумът ще надделее и политиците ще намерят допирните точки, които да ги обединят за решаване проблемите на българските граждани. Често споменаваме плана за възстановяване. Как вървят преговорите там и кога ще стане ясно дали ще успеем да го преговорим, предоговорим? Знаете, че още веднага от началото на февруари месец, след решението на Народното събрание за това да бъде предоговорена частта по Националния план за възстановяване и устойчивост в частта енергетика, започнахме разговори с Европейската комисия по тези проблеми. Доста интензивни са преговорите, които водим. Министър Христов, министър на енергетиката, беше преди седмица в Брюксел, където продължи тези разговори. Следващия кръг от разговори е насрочен от Европейската комисия за 20 април. Така че ние до тогава ще бъдем готови с всички бележки, които бяха дадени от страна на Европейската комисия по начина, по който биха искали да видят предложенията за преструктуриране и предоговаряне на тази част от Националния план за възстановяване и устойчивост. Има ли крайна дата? Чухме премиера, служебния премиер Гълъб Донев с неговите очаквания, който определи като екзотични идеи включването на министри от служебния кабинет в евентуален редовен кабинет, така както спомена Бойко Борисов преди няколко дни. Връщаме се отново с коментарите в студиото. Позовавам се и на социологически изследвания, едно такова на Alpha Research, веднага след изборите, че позициите, а и на Галъп, агенците с които работим, че обществото е по-склонно да приеме какъвто и да е кабинет, но да има редовен кабинет, отколкото да влезем отново в спирала на изборите. Ще накаже ли избирателя партиите, ако те сега не се разберат, господин Стоянов? Повече от това няма как да ги накажем.
Имам предвид все по-драстичната и видима като намаляване избирателна активност. А онези, които гласуват, останаха като че ли най-верните, страстни фенове и почитатели на политическите партии. Така че ние сме си казали думата вече по въпроса. От тук нататък, разбира се, демокрацията продължава, защото демокрация не означава само участие в изборите. Гражданите на републиката и колегата Цеков със сигурност ще конкретизира, ако пожелае, имат и много други начини за участие в демократичните процеси. Не само участието в избори или участието под някаква форма в различните видове власт. Въпросът е да се намери такава формула на разрешаване на конфликта, ако щете и с идеята на разсичане на Гордиевия възел, която да бъде устойчива и перспективна, или доброто обяснение защо не можахме, за да не демотивираме и малкото останали гласоподаватели на следващите избори. Дълбоко не вярвам, че е възможно, както се пее в една песен на популярния изпълнител Роби Уилямс, серийна моногамност. Тоест, някакви флуктуиращи мнозинства по теми, тематични мнозинства. Гласуваме с вас едно, колегата не се сърди, после вие за друго, аз не се сърдя. Това е абсурдно само по себе си. Избирателите гласуват за една политическа сила, за да победи, за да управлява. Те не и делегират с гласа си абсолютната фриволност на всякакъв род съглашателство в парламента. Избирателя като възможност да реагира с демократични и понякога не с толкова демократични методи, господин Цеков. Как биха реагирали българските граждани, ако в парламента виждат наистина абсолютна невъзможност да се състави редовен кабинет? Подобна ситуация без съмнение налива вода в мелницата на онези обществени групи и среди, които не приемат демокрацията, в частност и парламентарната демокрация, като голямото историческо достижение на българския народ. Това е най-дългия ни период в историята, 33 години и повече вече, в който сме устойчива демокрация. Никога преди това България не е имала от освобождението насам. Но знаем, че има, и то така формирани било на базата на една носталгия по тоталитарното минало, от друга страна по външни канали, чрез една прокремълска, проруска пропаганда, която винаги носи в себе си онази авторитарна жилка. Такъв тип среди се насърчават от подобна ситуация. Аз не съм от тези, които смятат, че партия Възраждане, която се обединява голяма част от този тип вод, има кой знае какъв потенциал да расте, тъй като това винаги е било едно малцинство в рамките на между 10 и 15%, оползотворявано е, така да се каже, и от други партии и лидери с подобна насоченост преди години. Те няма на къде да растат, но това не означава, че няма да се избоят други настроения. Ние чуваме, макар и едно периферно опипване на почвата за президентска република, и така нататък. Президентска република в български условия означава отваряне на вратата за еднолична власт и едноличен режим. И в това няма никакво съмнение. Не случайно в Европа, на базата на негативния социален опит от преди Втората световна война, никъде няма президентски републики, няма и да има. Така че има авторитарни тенденции, латентни, които получават своя звезден час, шанс за звезден час в една такава ситуация на партийна развала, ако използвам стария израз от едно време, и неспособност на партиите и политиците да превърнат парламентарния процес в движещата сила на обществото и на управлението. Защото това, което виждаме, всъщност е буксуване на място, и то в името на тясно партийни интереси. Ние сме заложници като общество на капризите, на зависимостите и на неспособността или липсата на качества на няколко партийни лидери. И нищо повече. Как изглежда България отвън? На фона на войната, която се случва в момента, на фона дори на политическите кризи, в които влиза Европа и света? България отвън би трябвало да изглежда достатъчно предвидима, колкото и парадоксално да звучи на първо четене такова едно твърдение. Поради простия факт, че човека, който представлява последните вече няколко служебни правителства в България навън, е един единствен, и това е господин президент. Който е и достатъчно ден в контактите си с различните структури, европейски и на НАТО.
Хората отвън общуват с него и през него научават за това, че има политически игри, има политическа криза и някакъв вид нестабилност, но всички тези държави пък са преживявали подобни моменти. Това е абсолютно разбираемо, когато си с мисленето на демократичен човек, каквито са повечето от нашите, да кажа, ако не и всички, нашите западни партньори. От друга страна обаче, ми се ще да погледнем България отвътре, не толкова отвън, поради простата причина, че всекидневието ни залива със страшна сила. А какво трябва да стане от понеделник за политиците? Прекъсвам ви, Бойко Борисов, да чуем отново. Той отива към стаята на Има такъв народ, където бяхме анонсирали вече. Ще се проведе среща между него и лидерите на Има такъв народ. Вратата се затвори. Очакваме тя да се отвори и да чуем какво са говорили политическите лидери. Оставям ви, господин Стоянов, запомнете докъде стигнахте, защото на пряката ни линия сега е Боряна Димитрова от Alpha Research. Госпожо Димитрова, здравейте, аз се позовах на социологически сондажи, които прави и вашата агенция за това, че българите искат в по-голямата част работещ кабинет. Но нека да чуем вашия прочит на така създалата се ситуация в момента. Здравейте. Да, очакванията към този парламент бяха, че най-накрая ще бъде излъчено редовно правителство. Партиите трябва да си дават сметка, че изглеждат вече много, много зле в очите на своите избиратели, не само на своите избиратели, изобщо в очите на българските граждани. Какво можем да кажем за сегашната ситуация? Вижте, до голяма степен тя изглежда като дежавю, като ремейк на предишния парламент. Беше ясно, още първия ден след изборите, аз го коментирах и в ефира на БНТ, това вече е безвъпросно ясно, че избора на председател на парламента е първият тест дали ще има мнозинство в този парламент. Някакъв вид мнозинство, евроатлантическо или друго. Стана очевидно, че такова мнозинство няма и това е лошата новина. България продължава да бъде в един цикъл на политическа нестабилност, който можеше да се предугади по резултатите от изборите, по червените линии прокарани отново по време на тази предизборна кампания, т.е. мнозинство за управление няма. Кое е така бледият лъч надежда, нека да кажем, кое пък е позитивната новина, ако можем така изобщо да я наречем позитивна от тези два дни на бързо приключили парламентарни заседания, или отложени по-скоро, ако ползваме по-точния термин, това е, че все пак има едно желание за диалог и че се водят преговори, както между първата и втората политическа сила. Това е моят и прочит на предложението, което направи Асен Василев за ротационно председателство. В него очевидно има и конституционни и юридически неясноти, очевидно има неизвестности колко ще продължи работата на този парламент, но аз го чета като една заявка. Нека да потърсиме възможност да преговаряме. Виждаме, че една от първите резултати на тези евентуални преговори е да се преговаря за политики, казват. За да се уточнят работите на комисии, приоритети, какво може да се направи. Тоест заявка за преговори има. Това, което и вие току-що казахте, че господин Борисов ще преговаря с Има такъв народ, вече имаше, мисля, срещи и с ДПС, с Българската социалистическа партия. Очевидно няма да се стигне лесно до решение, но има една бледа надежда, че може да се сформира, макар и парламент и евентуално и правителство, аз би наричам преходен парламент, преходно правителство за няколко месеца, за да не изпада България отново да се връща в политическото безвремие на служебното правителство. И ако позволите един последен прочит на поне за момента на това, което ни е известно, не на последно място, това отлагане на избора на председател, докато не се постигнат някакъв вид резултат между преговорите или пък ако те не завършат с никакъв резултат. Това е едно блокиране на възможността за консултации при президента. Видяхме, че президента доста бързо насрочи първото заседание на парламента и очакванията, както беше и заявено, са, че той няма да бави тази процедура и че много бързо ще извърви този път процедурата и по консултации и по връчване на мандати. Забавянето, освен заради това да се постигнат определени договорености, да или не можем да сме сигурни, е и за забавяне на тази процедура, за да не може да постави президента партиите пред свършен факт.
пак за мен е прочита, че все пак се правят опити да има някакъв вид стабилност на този парламент, поне в рамките на няколко месеца, по възможност едно преходно правителство. За стабилно не можем да говорим, но за правителство, което все пак да има възможност да се излъчи с хоризонта. България живее във време на къси хоризонти и на неустойчиви решения. Късия хоризонт в случая това са местните избори. Госпожо Димитрова, понеже мерите на гласите на избирателите, ако сега ги премерите в този един момент, в който партиите са все още в така хаотично движение, ние така го виждаме, може би за тях има някакъв ред във водене на преговори, но ако го измерите сега, смятате ли, че резултатите биха били идентични на резултатите от вота от преди няколко дни? Ами вижте, ние няколко пъти вече, някои, даже не само социологическите проучвания, които имаме и към които спомняте си, имаше някакви съмнения. Не, може би ако направим избори, ще се получи нещо различно от социологическите проучвания. Ами не се получи. В предишния парламент, говоря този, който беше след 2 октомври и сега, говорим, че можем да имаме някакво преимущество на една от първите две политически сили в рамките на 2-3%, могат да станат 4-5%, но това не променя кардинално картината. ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната, Демократична България имат, нека да го наречем, блокираща квота. Без нито една от двете не може да се състави правителство в този парламент. Затова е ключово важно и в един следващ, ключово важно какви ще са преговорите между тях. Няма да са по-различни нагласите. Имаме така подозрения, нека да кажем, че колкото повече се блокира работата на институциите, колкото по-висока степен на неефективност излъчват основните системните играчи, толкова повече би могло да расте и подкрепата за Възраждане. Може би това е и единственият така различен резултат, който бихме наблюдавали. Да, Възраждане си има своят таван, нека така да кажем, но има все още в тази необичайна ситуация. България за първи път попада за вече колко години от началото на демократичните избори. За първи път с миналия и със сегашния парламент попада в такава блокираща, в политическа криза без изход. 5 избори за 2 години, така че ние не можем да изключваме и ръст на антисистемния вод в България. Благодаря ви много за този коментар в нашия ефир. Продължаваме тук в студиото. Господин Стоянов, как изглежда България отвътре на този ваш прочит? Ви прекъснах. Не ме прекъснахте въобще, защото колегата Димитрова влезе точно в онова, което исках да отбележа, а именно, че от понеделник нататък предстои една, как да кажа, подготовка за есента на референдумите, ако така мога да метафорично дори, ако не и буквално да се изразя. Наистина има недоверие и все по-ширещо се такова в политическите партии, партийността въобще. От друга страна, недоверие в институциите. Това са две различни неща. Партиите са частни субекти, които се борят за влизане в властта чрез доверието на избирателя, за да могат да достъпят до обществен ресурс, това число и до възможността да взимат решение от наше име. Недоверието в институциите и в партиите налива наистина масло в огъня на онези два, които са доста идентични от гледна точка на идеята за цялостно преобръщане с хастара навън на демократичните така правила в България, референдума, които са в ход. Единият вече разбрахме колко 100 000 човека е събрал, другия предстои да приключи като време и да обявят дали ще имат право да го проведат, а именно за, както те го наричат, президентска република и отлагане или неприемане на еврото. Всъщност, някои хора, там дори в парламента вече, които колегата нарича в един или друг смисъл коректно асистемни, удобно изчакват, търпеливо и ползват всяко едно осветване на телевизионните камери и прожекторите, за да преизказват, да обясняват все по-разбираемо, в някакъв смисъл на думата сладкодумно и речовито, би казал, с ораторско майсторство, за разлика от доста други, своите идеи. Визирам човека, който представлява най-вече споменатата партия Възраждане, така че не е невъзможно да има минаване и по-напред в класацията и ставането на по-важен играч или непреодолим фактор в следващ парламент на тази политическа формация.
Когато се загуби доверието в институциите, господин Цеков, какво може да разклати, и може ли нещо да разклати устоите на демокрацията? Какво би се случило, когато институциите наистина загубят много от доверието на избирателите? Без съмнение, това ги лишава от почва, от стабилност. Това е едно състояние, което прогресивно отива към една, да го наречем, институционална безтегловност, под която в обществото могат да се развиват изключително зловредни процеси. Господин Стоянов очерта част от тях. Аз споменах одеве тези, свързани с авторитарната визия, как България да отиде повече към еднолична власт, каквато е президентската република. И така нататък. Само две думи за референдумите. Чух от вносителите на тази подписка, наречена за защита на българския лев от Възраждане, че понеже били преминали 400 000-ния праг, това означава, че автоматично парламента трябвало да вземе решение. Добре е да си държи сметка и се надявам народните представители да го направят, а не да прехвърлят горещия гърдов на Конституционния съд, че и съгласно закона за прякото участие, това е тълкувано и в практиката на Конституционния съд, парламентът при такава хипотеза, повече от 400 000, има задачата да осъществи предварителен контрол, както го нарича Конституционния съд, относно конституционосъобразността на предложението за референдум. В случая има много въпроси, не е сега мястото да ги коментираме в детайли, които и аз категорично съм заявявал и в печата, и другаде, че този референдум не може да бъде проведен, тъй като противоречи на Конституцията, но за да разговаряме въобще и да водим такъв обществен дебат, трябва народните представители, когато стигнат до този въпрос, да упражнят конституционната си задача да направят тази преценка за допустимостта на подобен референдум. Ако бъде допуснат въобще такъв референдум, обяснете и за зрителите ни, трябва ли да остане такъв въпрос, какъвто са го задали инициаторите на референдума, или напротив, Народното събрание има задачата да формулира въпроса? Не може да изменя неговия смисъл. Може да го редактира. Може да, ако има повече от един въпрос в една инициатива за референдум, да отклони или да обедини, но без да променя смисъла и съдържанието на въпроса. Понеже говорим за хоризонт на евентуално редовно правителство, говорим и за хоризонта местни избори. Възможно ли и до каква степен местните избори повлияват сега на разговорите за формиране на кабинет, господин Стоянов? Позволете само бързо в скоба по предишната тема. Знаете ли кое е хубавото на това да нямаме парламент? Ако по някаква причина е възможно служебното правителство с съгласието на основните системни евроатлантически партии да направи така, че да влезем в еврозоната, няма да има нужда от такъв референдум. Защото той не може да влезе в функциониращ парламент. Затварям скобата. Иначе, наистина, местната власт е тази, която упражнява разпределението като краен разпределител на онези милиарди, за които толкова много говорим по плана за възстановяване устойчивост и по принцип от европейските програми. Там битката ще е жестока. По няколко причини, най-малко заради това, че към момента почти преобладаваща част от общините се държат от ГЕРБ. Дали смятаме ние тук толкова наивно, че те ще бъдат склонни да се откажат в някаква химерна идея за всенародно съгласие, да се прегърнат нежно с опонентите си и да дадат част от тази власт на терен, там близко до хората, до избирателите. Надали. Дали новите политическа структура или обединение, ПП, ДБ, са в състояние да противодействат? Ще дойде време да коментираме и това, но само една ремарка. Най-много спечелиха в това ново коалиране от Демократична България, защото те много добре знаят функционирането долу по места, те много добре имат и структури от дълго време в регионите, така че се умяха да вземат от своите коалиционни партньори 6 глас. И сравнено с миналите избори. Така че тук говорим вече за партийно строителство, за структури, без което не може да влезеш в битката за местната власт. Да чуем Бойко Борисов, който излиза от срещата си Има такъв народ. До какво разбирателство може да стигнете с тях? Темата Шенген, темата еврозона, план за възстановяване,
това, което и вчера подкрепиха и казаха. Разбира се, много по-отговорна, твърда позиция по Северна Македония. Не може техният президент по такъв начин да говори, да се изказва, да игнорира нашия президент в изказванията. Как подобрихте отношенията? Все пак те щяха да ви чергъртат преди няколко парламента. Сега си говорите... Да, те подкрепят вашия кандидат за председател на парламента. Това е просто парламентарна практика и те ще отговорят защо. 45-я тя не се спази. Ива Митева стана председател от втората политическа сила. Аз не мога да говоря от името на друга партия. Аз търся темите да знам от лидерите на тези партии по какво мога да намеря съгласие като най-голяма политическа партия. Сега се... Идваме да подкрепи първия мандат на ГЕРБ СДС. Ние водиме разговори в момента и аз се видях с тях по законодателни, финансови и други теми за първия и втория мандат. Един и същи въпрос ми се задава три пъти тази сутрин и на него отговорих ясно. Докато вода преговори със своите колеги, със втората политическа партия, коректно ли е да обикалям другите кабинети по вашата логика и да търся друга подкрепа? Докато не изчерпаме темата с партията на промяната и Да, България, с другите търся какво и как може... Изчерпаме с темата. Асен Василев го каза на трибунка преди малко. Никакво разбирателство с ГЕРБ СДС, никаква подкрепа на ваш проектокабинет. Той го казва с ярост. А вие какво още очаквате, господин Борисов? Очаквам разума да надделе. У кого? Може ли, господин Борисов, все пак да не отговаряме на едни и същи въпроси, да кажете, вариант ли е в момента да забавите темпото, да стигнем до втория мандат, той да отиде при продължаваме промяната? Вие не познавате парламентарния правил, как да забави темпото? И тогава вие да дадете подкрепа за правителство с мандат на продължаваме промяната. Тези дни, това, което се говори с тях, са всякакви варианти. Тоест и този вариант се обсъжда. Вие склонете... Само, че вариант без премиер, без министри, няма как да стане. Те го знаят. Сега, за съжаление, с изключение на мене, навличайки си гнева на Соня, всички останали продължават да говорят предизборно. Изборите са свършили. Те продължават да говорят на своите електорати. Ако искаме да ходим на избори, си кажем и да отиваме. Юли месец, края, в този парламент ще се говорят по същия начин, със същите хора, без никаква разлика. Това мога да ви се закълна. Няма как да се промени нищо за тези два месеца. Между тези партии, още повече, че никой от нас не е в управление, не носи пасия. И в юли месец, края, ще водим същия разговор, по същия начин. Аз намисля, че колегите го съзнават. И след местните избори ще водиме пак същия разговор. И тогава темата ще е за цялата политическа система, трябва ли да съществува такава в този вид. И народа ще го поиска. Затова полагам последни усилия в този парламент да излъчиме правителство силно, слабо, редовно. Да, то ще си дойде от само себе си. Трети мандат ще бъде мандата на президента Радев. Вчера казахте много ясно, че има два варианта. Третият е спасителният на президента. Кои са? Ясно да не ги кажете. Вариант А и вариант Б. Вариант Б е Бойко. Вариант да се върнем само на Северна Македония. Вариант, как, господин Борисов? Който каза, че това, което се случва днес е фарс с нея. Чухме поредното изказване и поредното интервю с лидера на ГЕРБ Бойко Борисов след срещата с Има такъв народ, за да приключим с анализите и да дадем време на новините да направят обобщение на случващото се от деня. Последни коментари от гостите в студиото. Какво се случва в този един момент? Какво научихте от въпросите, които бяха зададени към Бойко Борисов и отговорите, които той даде? Като че ли той очерта вариантите? Господин Стоянов. Да, той очерта нещата, за които и ние си говорихме. Предупреди, че може би ще дойде време, в което да се обърне към другите и да каже аз нали ви казах тази странна и страховита реплика.
очерта възможността за това да няма разбирателство сега да се отиде юли на избори и пак да се завърти всичко в един вече порочен кръг и едва ли не безизходица, която от политическа криза може да се превърне в конституционна такава. Господин Цеков, и последни думи от вас. Като обобщение на тази сутрин и това, което видяхме в парламента. Тези иначе добри усилия да се разговаря, включително и с такава активност от лидера на първата политическа сила, трябва да се вкарат час по-скоро в парламентарната форма и парламента да започне да работи. Тогава от тях ще има смисъл, тогава чрез тях ще се стигне до разбирателство. Много ви благодаря за коментарите в нашето студио. Следват новините по света и у нас, от които ще научите обобщение на случилото се днес.